Здравейте, мили хора, и добре дошли в новия 4-ти епизод от подкаста "Не спирай да търсиш". Днес ми се иска да си поговорим относно една доста интересна, нашумяла и може би модерна тема в днешни дни. А именно темата относно грижата за теб самия. Много инфлуенсъри и хора, които създават всякакво съдържание в виртуалното пространство, обичат да разкриват части от живота си, и то именно тези, в които се грижат за себе си. Разкриват как пият хубав чай рано сутрин, пишат смисли в дневника си, глезат се с скъпи вещи или дрехи, релаксират, ходят на масаж, на спа процедури и какво ли още не. Всичко това е много хубаво и съм напълно за. Но има една малка подробност, която на повечето хора сякаш им обягва. Грижата за себе си не винаги се изразява в тези красиви неща. Понякога тя може да изглежда тъжна, сурова и доста неприятна. Понякога грижата за себе си се изразява в това да се опиташ да приемеш всички онези черти от себе си, които просто ненавиждаш. Или да се опиташ да си простиш неща, които смяташ, че са невъзможни за преодоляване и за прошка. Самообгрижването не винаги е меко и нежно, понякога е грозно и дори брутално. Понякога ти се налага да стоиш в тъмнината и самотата единствено със себе си, опитвайки се да се научиш да живееш с всички онези трудни емоции и чувства. И най-вече, опитвайки се да живееш с по-отделия си ум. Понякога самообгрижването може да се разкрие в сълзите, които се стичат по страните ти, защото най-накрая си решил да се предадеш на всички онези емоции, които тровят сърцето ти вече години наред. Понякога грижата за себе си може да бъде открита в това да избереш себе си и това да се съхраниш, като за съжаление разочароваш други хора. Понякога грижата за себе си е мрачна и тежка и няма весели песнички, нито свещи, които горят някъде назад в пространството, придавайки нежност и красота на тази грижа. Не, понякога грижата за себе си се изразява в дългите нощи, прекарани в размисли за сълзи, в обвинения и опити за прошка. Просто ти и твоята болка, която раздира и унищожава сърцето ти. Преди смятах, че самообгрижването е нещо, което правиш и заслужаваш след като оправиш живота си. Сега си давам сметката, че то всъщност е начинът, по който оправяш живота си. То се изразява в това да държиш на собствената си дума и на обещанията, които си направил към себе си. Изразява се дори в сълзите, които най-накрая си решил да пуснеш на свобода. Самообгрижването можеш да го срещнеш и в трудните периоди, в които признаваш, че се нуждаеш от помощ и я търсиш. Можеш да го откриеш в тежките думи, които написал нази вечер на лист хартия, който след това изгори. Грижата за себе си е много повече от нещата, които повечето хора правят. Онези човешки същества, които са съсипани и не виждат смисъл в нищо, се нуждаят от това най-много. Ти, слушателю, аз се нуждаем от подобен вид грижа за себе си. Просто някак да останем насаме и да проведем онзи така труден за водене разговор. Да поставим картите на масата и да осъзнаем, че понякога нещата не зависят от нас. И че е редно да си дадем необходимата прошка, за да продължим напред, макар и да е ужасно трудно. Себегрижата се крие именно в това, да подадем ръка на себе си и да се прегърнем, да си позволим да бъдем слаби и да плачем. Да се опитаме да си простим онези неща, с които живеем цяла вечност и които ни съсипват. Да, понякога себегрижата може да бъде красива, като тази, която виждаш в интернет. Но понякога е студена, самотна и грозна. Понякога е от този вид, за който никой не би желал да пише, да говори или пък да се печатва в снимки. Но е част от живота и пътя ни тук. А всъщност, може би, едно от най-трудните неща, които трябва да направим в този живот е именно да простим на себе си. С това ми е най-трудно, слушателю. Но е редно да го направим. В крайна сметка живеем един единствен живот и все си мисля, че не е редно да го живеем в тъга и самообвинение. Животът все пак трябва да бъде красив и незабравим. Но под незабравим нямам предвид всички онези унищожаващи мисли, които не ти дават покой и те съсипват всеки ден. Винаги съм казвала и ще продължавам да го твърдя. Щом сме тук, то значи има защо. Имаме цел. Просто е необходимо да я открием. И ако можеш да устоиш на всичко това, започваш да се превръщаш в човек, на когото можеш да вярваш. И именно това е в основата на всичко. Грижата за себе си е ежедневна практика на доверие към себе си. Не само когато е лесно.
Особено когато не е. Особено в трудните мигове и предизвикателства се разкрива истинската грижа към себе си. Надявам се с тези думи да съм ви накарала да се замислите и дори да се погрижите по подобен начин за себе си. Споделете ми какво мислите в коментарите или ми пишете, защото този подкаст не е само моят глас, а и вашият. И не забравяйте, не спирайте да търсите. Никога.